Здравейте хора, това е новия епизод на Clash Royale и нищо интересно не е ставало, затова не снимах. Малко да донейтна, така. И ще сложа Уизарда да донейтват. И както виждате ми остава много малко за 7 левел. Само да го апгрейдна. Вече е 5 левел. О, къде? 7 левел. Нещо да съм отключил achievement. Не. Нищичко. Добре. Добре, кое... Хорошо, окей. И да донейтвам ако... Не. Елате в новия ми клан България. Точно толкова с малко има. Добре, де, както и да е, елаче. Просто елаче. Ето ми го звездния дълъг. И да играем битка. Един момент. Добре, почвам. Така. Охо, то с 8 арена и още е тук. Между другото, вие колко... Добре. Така... Ще си го направя. Така, малко въздух. Така бързо стане. Така, добре. Окей, принц. Оха, ще наби демидж. Много демидж. Така, би. Не може. Така, тук да не ми би по този спич. Така, вземаме му колата. Добре. Окей, найс. Така, би. Добре, той е 8 арена. За 8 арена е слаб за сега. Не се личеше, че е много добър. О, Бейби Драгон ми пусна. Не знаех, че има Бейби Драгон. Добре, голяма глупост направи с тази армия от скелети. Хок Райдер. Така. Не е така. Нямаше смисъл. Така. Един такъв и му взехме кулата. Може би без него. И готови сме. Първа игра, първа битка. Бързо. Така. Както винаги Silver Chest. Няма да ми се падне един Super Magical или Giant Chest. То пък на мен нищо не ми се пада. Да играем. Така. Пак същото. Хог. Ако пусна скелето на армия. Айде. Не, защо го направих? Закацам.
Сега ще пусна един принц. О, добре. Да наби... Оф, не са тези реклами, бе. Някой вика за мене. Мерси, който и да си. Ти. Не знам кой си. Тъче. Така, убий ги. Браво на тебе. Убий ги. Браво. Свърши добра работа. Убий го. Браво на тебе. Браво, Уизарде. Добър си. Така. Какво правим? Един гоблин барел. Колко да може да го вземам? Добре. Тези хора 8 левел, аз съм 7. Тук що го направих и не са добре. О, шит. Това не е добре. Добре. Маля. Така един уизър да може да ми пази. Той ще ги убие. Добре, пускам хог. Пускам такова. И се надявам нещо да стане и да не ми щупи кулата. Добре. Поне да задържа. Така. Добре, щупи няма нещо. Така. Аз му набих много голям демидж и ще му набия още по-голям. Може и тук така да пусна, може и това да го пусна, защото пък да не пусна. Така. Хог, така, добре, ще се справя. Както и да е, справям се. Не се справям. Не, той ме победи. Добре, нали му ги бях убил, бе? Така бърза атака пускам. Добре, ние се направихме едни и същи тактики. Добре, той има зап. Ех, тия съм... Дръбосъци колко демидж бият. Окей. Така, само едно така и едно така и е прекрасно. Ей, сега, тези неща, бе. Един уизър да помага. Ще като гледам тази сичка. Слаба ракийка. Добре. Не! Най-тъпото нещо, което съм правил. Да пусна. Окей. Принц. Още принц. Как е? Хакер. Аре, бе, искам да го убия, бе. Искам да го убия, бе. Искам да ми е изи, лесно. Така, да пусна.
да тропат. Така, не. Така не е добре, така не ми харесва. Що ще ми щупи колата, бе? Що ще ми щупи колата, бе? Господи. Що ще ми щупи колата? Но такова, бързо, спешно, бързо. Така, държим. Yes, окей. Махам ги. Репликоните. Така, добре, бързо. Не, не, бе! Ох, майка ти дума. Защо си на мене, бе? Защо пускам да лока? Пускам, не ми пука вече. Няма успея да това. Добре. Бързо. Така. Миньони. Добре. Айде. Бързо. Така. Ко правя, бе? Вече усъкатях. О, господи, не трябва да. Умирам. Защо, бе? Добре, хора, това ще е малко клип. Това мисля да е за днес и ще се видим в следващия път. Чао!